Здравейте, аз съм Стефи и сега ще ви покажа следващата част на Фокус Мокус и надявам се да ви хареса. Така, да започваме. Фокус Мокус. Нека да се изпаря. Къде си? Стефи? Да върнем. Здрасти. Аз съм тук. Сега ще се махне стола, но не знам дали ще... Добре. Фокус, мокус. Изчезни. Фокус, мокус. Появи се. Стола е до мен. Сега ще седна върху него и само ще ви кажа.